Празнично украсения площад, като сребърни мълнии прелитат самолети от реактивната авиация. Флагма от могъщ реактивен грохот. Преминават 6 тройки бойни самолети, водени от първокласния летец и изтребител Кирил Рад. На площада навлизат механизираните колонии. Първи преминава блокът на бойните разузнавателни дозорни машини. Правото да поведат парадната механизирана колона се падна на бойните от отличната рота на старши лейтенант Митьо Иванов, завоювали първото място в юбилейното съревнование. Тук са отличния механик сержант Павел Петров, отличниците в бойната и политическата подготовка, ефрейторите Никола Йорданов, Атанас Станев, редник Николай Радков и други. Висока маневреност, сигурна бронева защита, възможност за действие денем и нощем, гал и сняг, точно скорострелно оръжие. С това се отличават бойните. Машини на разузнавачите. А самите разузнавачи винаги да изпълнят всяка задача, поставена им от командването.
Преминава колоната на бронетранспортьорите начело с командира на отлична рота, старши лейтенант Петър Аврамов. Командирите на отлични взводове, лейтенантите Гено Читилски, Пенчо Недялков и старшина школник Евгений Яйджиев, отличниците в бойната и политическата подготовка, редниците Илия Илиев, Янко Николов, Иван Петров и десетки други бойци, които действаха отлично в летните тактически учения. Те владеят до съвършенство бой. Техника и в техните сигурни ръце тя показва своите най-добри качества. Висока маневреност, задекотност, съвършени средства за защита на личния. От въздействието на обикновени огневи средства, от пожар и наводняване, мощно въоръжение за борба с противникова пехота и бронирани цели, възможност за бързо преодоляване на широки водни прегради и за собствена димна маскировка. Това се отнася за техниката, с която участват в парада войните от отличното подразделение на капитан Любен Юсов. Преминават отличните подразделения на капитан Благой Димитров и на старши лейтенант Евтим Евтимов. Бойните машини са поверени в ръцете на най-добрите механик-водачи, редниците Валерий Соколов, Петър Измирдиев, Наско Алекспълнер, най-сложни. Бойни задачи от всяко време. Площадът се разтърсва от грохота на тежки вериги. Това са танкистите от отличните роти на старши лейтенантите Сережа Керелски и Георги Гетов. Тук са и победителите. Социалистическото съревнование. Танкистите от отличните взводове на лейтенант-инженерите Петко Кръстев и лейтенант Ненов. Челните танкове се водят от отличните механик-водачи сержант Николай Костадинов и младши сержант Стайко Стаев. Прекрасната съветска бойна техника е поверена в ръцете на предани на партията и народен бой.
Този склад от съвършени машини и отлично подготвени бойци и командири крие в себе си възмездие за всеки агресор, който дръзне да наруши свещените предели на 1300 годишната българска държава. Верни подразделения с командири капитан Бойчо Коев, капитан Павел Стефанов и капитан Григор Григоров. В хода на летните тактически учения те действаха най-бързо и точно. Овладели до съвършенство съвременната съветска техника, войните се в състояние да преодоляват за кратки срокове широки водни прегради, да строят преправи и мостове, да прехвърлят сплошни амфибийни средства, личния състав и бойната техника на атакуващите племена.